Здравейте, аз съм Максим Димитров, вие сте в канала на Max Fishing. Днес ще ви покажа топ 15 примамки за щуками. Така да започнем с първите. Номер 1 са именно минолчетата. Ето, например, е този на Duel. Топ цветовете за минолчетата са Redhead, Lime, не се в пръста, и Fire Tiger. Също така да не пропускаме и естествени цветове, като този и пастърва. Така. Redhead, примамките, имитиращи малки рибки, са направени по такъв начин, че да изглеждат като ранени. Все едно щуките си представят, че някоя друга е захапала, не е успяла и е станала цялата в кръв. Когато се ловите на Redhead, трябва да правите малко по-twitch fishing, както го нарича Мишо. С върхът на въртицата трябва да твичвате и тя прави специални движения, които имитират умряла рибка. Когато използвате естествени цветове, правите същия начин, обаче гледате да въртите малко по-бързо макарата. Когато въртите малко по-бързо макарата и твичвате примерно 2 оборота, 2-3 оборота, ето така, и спира. Тия са суспендинг, имаме потъващи, има и изплуващи, но най-добри са суспендинг. Ето така. 2-3 оборота и спирате Twitch. 2-3 оборота, спирате Twitch. Така, ето тук има рапала, която е suspending, Gravity Twitch suspending. Този сам фаща малка, тук има зъби, тук има един зъб, се вижда, тук пише, че е suspending. Много добра игра има този воблер. Той и добра вибрация с тракалка. Когато хвърлите този воблер, може да въртите макарата, докато не го заведете малко по-дълбоко. Когато го заведете на дълбоко, почвате да твичвате и да правите един оборот. Един оборот, твич. Един оборот, твич. И той се прави така. Рапалата по същия начин. Така, това бяха минолчета. Сега да продължаваме към втория вид. Така, преминаваме към джърковете. Сега ще питате, но те джърковете не са ли същите? Ето това е рапала Max Rap 12, това е 7. Разликата между тях, тази също е суспендинг, като тази абсолютно същите са, но са по-големи и имат по-голяма игра. Когато твичнете и тя прави така, когато твичнете пак, тя прави пак така. Когато въртите макарата, тя прави по-дълги завъртания. Не завъртанията така, просто не трепери както минолите, ето така. Прави специфични плавни движения. Зависи от оборота на макарата, но когато я хвърлите и ако сте с по-тежък полут или с допълнителна тежест, тя би трябвало да потъва ето така. И когато я твичнете, и тя прави така. Но, когато хвърляте срещу вас, когато хвърляте на някъде, и върхът на въртицата не трябва да е настрани и да дърпате, трябва да е срещу нея. Когато усетите, че има някакъв удар, го отблъскате настрани. Така е. Тук имам още един джърк. Redhead. Още един Redhead. Тук още един такъв по-бляскав. И това е за джърковете, че те могат да слизат много дълбоко с помощта на големи обороти на макарата, но ако са изплуващи, са досущи като лука. Така че ви съветвам да ги използвате малко под повърхността. Така, преминаваме към следващия вид примамки. Следващия вид примамки са слайдерите. Воблер слайдер. Когато хвърляте един воблер, слайдер, ето по този начин, той застава във водата и може би бавничко се потъва. Когато направите един оборот на макарата и той прави ето така. Когато направите друг, той прави така. Когато направите трети, прави така. Нещо като джърк, само че много по-плавно и много по-привлекателно за щуките.
Това ми е любимият цвят с напукания гръб, много як цвят. Тук имам един пъстъров цвят, слайдер. Имах и само слайдер, имах и Sagegear слайдера с ето тук листенцето, но ги изгубих как да е. Тези имат, този в момента има опатка, този има опатка, питате се защо. Опатките помагат на някои слайдери да слизат по-надолу. Както в случая, ето този е суспендинг. И когато го хвърляте, той може би ще остане ето така на... Ето това, ако е водата, той ще остане ето така. Но когато има опатка, когато завъртите и той се зае тук, частта. Същия вид примамки защо са кранковете. Ето, кранк. Топчеста дранчаща примамка с големи куки. Ето като тази Dirty Rapala, огромни куки. Тракалка. Като е това. По-големи куки от самия воблер. Този е много дърт. Но е брутален. Така ето тази рапала. И CC70, CC50 и CC60 и 32 вече отиват за кефали. Така, тези няма нужда от никаква проводка. Просто хвърляте и въртите. Те се потъват много надълбоко. Всичките са изплъщи примамки, но когато почнете да въртите, те правят някакви брутални трептения. Направо не си искат куките. И се забиват надолу. CC-то е един пример за най-добрият кранк, мога да го нарека. Той е доста успешен на Warfence. Доста просто име, но ловиста примамка. Също така Fat Trap. Тази е от по-новичките от 2020, тази е от повече към 90. Ето с вътре огледалци, ето тук е малко по-прозрачна. Той е перфектният цвят за дълбокото също така. Така, вече към следващия вид примамки. Така, следващия вид примамки са повърхностни примамки. Така, например, попър, жаба, лопър попър и всякакви такива повърхностни примамки. Патенца, матенца, глупости, но не и пувката не е, за тия, които не разбират. Попърът, ето той даже последния път кога ходих за риба и нещо така ми го изкриви куката. Защото тия куки не са хубави и аз знаех, че трябва да ги сменя по-рано. Как иде. Попърът, когато се хвърли във водата, той стои. Стои на повърхността, ръката ми е водата и той стои ето така. Когато дръпнете въртицата без да въртите, той изплискава вода и като пука и привлича щука и сон също така. Ето този тук е на Strike Pro. Ето този също. Много хора ловят само на попари и на клатушки, но защото не знаят как се ловят воблерите, който не знае да превърчи по-назад да се научи. Ето този попър има специална проводка. Той е по-скоро морски, но щука ми изправи куката, така че съм убеден, че щуки взимат на морски попари. Не тия дългите, е това. Когато го хвърлите, пукате два пъти и обирате влакното. Пукате два пъти и обирате влакното. След това пукате много рязко, много силно и си обирате влакното и чакате. Мен точно така ме ударих. Хвърлих в храстите, закачи се, дръпнах го, излезе, дръпнах един път, спрях, обрах се влакното. Дръпнах два пъти, обрах се влакното. Бам, като изпука един път, изчаках там 15-20 секунди, лоп, излезе една уста и си го хапна, но куките са ментаци и го изкрих. Ето това е друг такъв вид, всеки си има специална игра, като е този тук има дупки, ой тая халка е за сменяне, ето така, ето вижте. Излиза въздуха ето от тук. Когато
попнете ето този попър, той също е на Strike Pro. И водата преминава от тук и от тези двата. След като премине оттам, излизат балончета, които придават по-естествен вид на някоя умираща жаба. Така. Ето още един друг повърхностен вид. На ето тази жаба прекалено много хора имат успехи. Тя е перфектна за щуки. Уникална е. Когато я хвърлите в някой блато, където най-вероятно има щуки и змии, се пазите от чайки, ако видите на река Камча да не ви я взема, защото е така, един път една чайка ми събра лопар-попара, както да е. Ето, когато го сложите тук карабинката и го метнете, има специални крачка, които пукат отзад, като лопар-попар, но малко по-различно. Освен това, на коремчето има специални извивки, които пукат като попър. Естествено ще има и жаби, които имат попър тук. Гумини са имат ето такива куки. Да, предимството при тази повърхностна прималка е, че не може да се закачи. Перфектна е за блатата. Мятате в тръстиката и вие сте хората. Така, това беше за повърхността. Малко да продължаваме към другия вид. Така, шестия вид прималка за щука са дълбоко газещи, а именно тролинг воблерите. Ето тази легенда, Rapala Deep Tail Dancer, която потъва много дълбоко. Оригинално не е фейк, всичко е точно. Куките са наточени, готова за тролинг с лодката. Когато заметнете с тази примамка, от лодка задължително, иначе няма истинска игра. Ходи или на така, или се върти, не е естествено. Когато е с лодката, се набива надолу и става така. Бавно развиващи прости горе. Тези прималки провокират щуката с дракулките. Когато те минат покрай щуката и щуката се агресира, защото не се изплашили. Ето още един син вид. Някакъв дърт, зелен, още един зелен е тук. Така, седмия вид са няколко делни воблери. Те имат много приемлива игра за щуката, защото са пластмасови и се сгъват. Ето този е двуделен. Това е Rapala. Точното име не знам, защото на лопатката пише само Rapala. Също става за тролинг, но го броя за седми вид прималка за щука. Когато го хвърлите и твичвате, тази част потъва, тази част изплува. Става с пеники. Когато дръпнете, тази част прави така. Твич, значи твич, това се изправя. Твич, това се изправя. Много интересна игра. Но когато въртите с бавен оборот, прави перфектна игра. Ето така. Пълно разрежеш просто горе. Така, ето тук имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 делен воблер. Юзури гъвкав воблер. Той имитира таранка. Във водата прави ето така. Като змия е. Има специално тракане. Така, 3D очи, всичко точно. Ето любимата ми примамка. Това е перфектна примамка за щука. С пендинг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 делен воблер. На FL или DL, както наричат някои хора. Тази е перфектната Twitch Fishing примамка. Когато заметнете и тя пропада ето така надолу. Когато твичнете, тя прави някакви ето така.
Доста яко. Така, 8 вид примамка. Гигантските джъркове. На рапала, естествено. Това е само 20 см, не повече. Тежи само 35 грама, не повече. Чупи върха на лайт варичките. Перфектна примамка за штука. Даже на камча съм сигурен, че има штуки толкова. Когато го метнете това и във водата прави така. Направо чупи върха на някаква варица. Потъва и има система за long cast. Когато вътре чувате ли точно? Когато заметните, когато фанете въртите така и той застава надолу. Когато го хвърлите, всичките топчета отиват назад, да може да хвърчи ето така напред. Не ето така настрани, опа, на дървенцето. Напред, когато го штрахнете, топчетата се набиват тук. И примамката, това ето така, когато я дръпнете, прави доска. Ето една Мария. Така се нарича самия воблер. Махнал съм куката, защото искам това да е суспендинг. С 3 куки то потъва. Също има long cast система. Ето когато го обърна и дам назад, топчетата в момента са ето тук. Когато го хвърля и то хвърчи като спре и топчетата се набиват ето тук. Има като спирала, която се върти. Да продължаваме към следващия вид примамки. Така, следващия вид примамки са железата. Тук има уникално разнообразие. От спинърбейт до цикада с въртележка. Сега започнем именно с спинърбейт. Ето така, това е американска примамка, с която ловят така наречените мъскита. Ловят се штуки, басове, всякакви такива. Аз съм и сложил допълнителен силикон, ластик, който да прави трептеливи движения с това, допълнително такова, ще отраждасват. Така, това е 9 вид примамка, ако не се лъжа. После ще има бонус, естествено. Силиконът е на Филстар. Така, спинърбейт, продълговата клатушка, Юзури, продълговата клатушка, Тоби, продълговата клатушка, Алба, трите класики за продълговати клатушки. Така. Това не знам къде беше вече, 9-то или 10-то, както и да е. Така, продълговати клатушки, вдлъбнати клатушки, като е тези. Друг вид клатушка е ето тази дебелата. Тази ви съм ви я показвал в предишен клип. Но много добра игра имат тези клатушки. Правят огромни задълбавания. Така, въртележките. Въртележките са доказали през годините, имали са успехи на своите хора, включително и на мен. Легенда в спининг риболова, Мепс Комет, ето този цвят. Уникална въртележка просто. Така, да преминаваме към цикадите. Ето, цикада с въртележка. Куките как почнат да се връзват, направо не ми се диша. Страшна работа е станала тук. Добре, ето цикада без въртележка, още една с въртележка, той е клатушка, не знам как е тук. Тук имам два джига, това е Powertail, ако не се лъжа, на Fish. Това е джиг на Savage Gear. Така, ето още един вид продълговато листо на въртележки. Така, преминаваме към силиконите, най-интересната част. Така, малко от топ 15 ще стана топ 20, но както да е, по-интересно е с повече. Така, силиконите са доста интересни примамки. Да започнем с
ето такъв вид опашчица. Този е фосфорен, главата е фосфорна, тялото също е фосфорно. Когато се нагрее и свети в слънцето, още не съм го изпробвал. Така, първият вид силикони са силикони с обикновена опашка. Така, не знам точно как се казват. Този е за малко над дъното. За туишове. Когато ловите с силикон, не забравяйте върха на варицата да ви е горе. Защото когато туичвате и върха ви е така надолу върха, и туичвате и става манджа с грози. А когато си правите ето така и върхът ви е нагоре и се събирате и тя се пуска после надолу сама. Така ето една 30 грамова глава, за който не е виждал. Още е кална от последния път. Направо чупи върха на варицата ми така. Втория вид силикони са ето такива. Gold Star Shot, Gobi Shot и такива. Доста готина игра имат. Така. Има още два вида, трябва да я покажа. Ето тук имам Jackson с такава опашка, не знам точно как се казва. Това свети под UV светлина или ултравиолетова, както искате да наричате. Това е Twister Shot с такава опашка. Twister опашка. Змеорска. Ето сега ще ви покажа един бонус. Силикон с оседна кока. Бонус мен, да не кажете после, че направя бонус. Това е кока, която е подобна на жабата. Тя няма закачане, когато се сложи. Когато определена риба удари, тя се показва куката по този начин. Това е система, измислена от някой много готин рибар, аз не мога да кажа. Така, аз съм избрал ето такъв силикон с като реснички, бях казал предното видео, за да може куката по-лесно да влиза в тях по този начин. Когато го хвърлите в тръстики, в момента е без утежнение. Като питате защо няма чебурашка, като например ето тази кука с чебурашка. Няма чебурашка, защото това ми е силикон за плечините, за да не потъва. И да, като цяло куката е направена, за да не се закача. И по този начин не се закача на пръста. И това беше от мен. Надявам се клипът да ви е харесал, да ви е бил полезен, ако сте начинаещ рибар, нещо като мен. Ще се видим в следващия клип. Чао, чао!